Дами и господа, аплодисменти за чаровната Ирина Флорин! Ще докосна слънчева искра и ще скрия в дланите роса, за да пия през деня. Ще приема залеза стъга, ще запазя дневна светлина и ще скрия в себе си сълза, за да пия през нощта. Аз съм само цвят лилав, люлек съм, аз съм само цвят лилав, те ме любят съм. Аз съм само цвят лилав, люлек съм, аз съм само цвят лилав, те ме любят съм. Здравейте на всички! Надявам се да се забавляваме тази вечер заедно. Гого, целувки за теб. Благодарим ви. Потопи косите си в мен, потъни в деха ми с горещен и седи от моята роса, за да пиеш през деня. А усетиш ли, че си в мен и почувстваш ли се упоен? Откъсни от моята сълза, за да пиеш през нощта. Аз съм само цвят лилав, люлек съм, аз съм само цвят лилав, те ме нугат съм. Сме зелената трева, се вреля в лила, сме цветната дега, също е в лила. Ще успеем да изпеем последния припев заедно, да ви чуя всички. Аз съм само цвят лилав, люлек съм, аз съм само цвят лилав, те ме нугат съм. Всички! Аз съм само цвят лилав, люлек съм, аз съм само цвят лилав, те ме нугат съм. Невероятна Ирина Флорин! Ръката ви. Ай, няма да я целувам. Айде после. Само да разбрах, люлек ли си, темедуга ли си, лале ли си, гледам, че не си жимбил. Аплодисменти за Криско, уважаеми дами и господа! Гласувайте за него на номер 17404. Криско, ти, приятелю, си готов за Тайланд. Ето ти един паспорт на името на Адел, заповядай. Ето един паспорт на името на Ники Минаж и един паспорт на името на Михайла Филева. На Флорин ще дадем малко по-късно. Да, това е един безсрочен билет до Тайланд без прекачване. Като пристигнеш там... Да посочите ли само на отиване? На отиване и връщане, бе, човек. По-посочен. Неограничен брой. В Пукет има колеги там. Не, колежки има. Като пристигнеш там, точно една такава колежка ще чака, ама наш човек. Се чуем, брат, се чуем. Този наш човек ще те заведе в бара. Събота и неделя ще бъдеш Адел и Ники Минаж. Тогава е фраш. Ирина и Михайла Филева ще бъде за понеделник и вторник, защото там са малко по-малко познати. А в петък може си Сашка Васева. Тя за тях е богиня, брат. За тях тя е богиня. Иначе заплащането не е добро. Не. Не е добро, обаче ти ще си допълваш от консумация. Няма проблем. Аплодисменти за Криско, дами и господа. Как се чувстваш в новото си смисъл, поредното си женско амплоа? Как да чувствам? Аз вече свикнах да стоя с шурапогашник и така. Добре, доволен ли си от твоето изпълнение тази вечер?
Ами мисля, Страхотно че красиви цветя има на сцената, възродихме между една другото. вечна песен на Ирина Флорин. Аплодисменти за Ирина Флорин, която не е при нас, но аплодисменти. Добре, да чуем какво мисли журито за твоето изпълнение. Започваме от Нарцис Халваджиян. Аз ще питам, ще започна с следния въпрос. Това оригинала ли е на това парче или това е ремикса на това парче? Питайте музикалния Имаш ли- продуцент на шоуто, господин Не. продуцент Дони. Аз държа да питам, защото аз си го задам това въпрос, както почна парчето и я питах и нея, защото Кого питаш, с нас ли? този бит отдолу, не питам го него, защото сигурно знае. Аз не съм сигурен, че това е оригинала на парчето. Мисля, че това е някакъв ремикс. Оригиналът е. Оригинал е това. С този бит отдолу. Не Той знам, аз е за мен- само цвят лила. Той се развълнува. Аз малко, знаеш, понеже в тия години това беше бума на българската музика, когато се въртеше това парче, аз клипа си го спомням много добре, тя е супер безизразна на него, в което нищо не прави и аз това си казах и какво ще прави сега Криско, като знам клипа. Мисля, че трябва абсолютно като паметник да стои през цялото време, което ти го направи, общо взето. Благодаря на Алекса за хореографията. Да, Маги, невероятни стъпки, уважавам имитация. тая хореография. Мечтая за такава и аз. А иначе за пеенето аз нямам какво да кажа. Справи се перфектно. Една идея, леко съм разочарован от това, че беше някакси... Имах чувство, че съм го виждал това от тебе вече. Имах чувство, че не знам в кой образ, че вече един път съм го гледал това Малко нещо. ми напомня на Ники Минаж това. Не беше там. Не беше там. Не беше там. Ема В някои образът от е другите... такъв, Маги. Да, знам, аз не казвам нищо за него в момента, просто ти правя, мисля си някакви си неща. говориш, просто да, разсъждаваш. говоря си, просто анализирам си. Добре, нека да чуем и мушкато гладнишка. Мушкато? Еми, Къде мушкам аз? ако искаш индрише. Нас ли питаш? Ако искаш Корупция ли ме индрише. обвинявате, че... Айде, деца има, сем ни гледа, моля те. Да, добре. Ами, искам да кажа, че започна много добре. Направи всичко. Цвят ли лав направи, шето направи, хю. Всичко направи и даже и Хю-хю-хю тия е дъхове. друга песен. Супер беше. Но танцът ти не ми хареса. Като цяло нищо не разбрах от това, което каза, но ще продължим. Ма Той той ме Криско разбра. разбра. Да чуем Магнолия Казасян. Ами аз мисля, не знам, така ми се струва, че малко ти е досадна тая песничка, защото накрая стана като някаква детска песничка. Па-да-да. И някак се загуби настроението, което тя носи. Това е равно Криско, досадва ли ти? нейното. Писто е по няма време, иска нещо Нейното да си се настроение, разхвърля което е. Малко ми се превърна в детска песничка накрая. Аз даже почнах така да си танцувам. Но Фънки може би Добре. почувствал друго. Божур фънке. Не знам какво да кажа, но ми липсваше онова изражение, което има, което беше това е най-важното на Ирина Флорин. В смисъл въпросите, които излизат от очите, нали? Абе, какво правя тук? Какво пея? И се получава Фънки. много плашено изражение, Фънки. което ми липсваше при тебе. Ти искрено се забавляваше, бе. Фънки, би ли показал Така какво че- беше изражението? Нейното. Да. Да. В смисъл, какво правя тук? А къде съм? Къде съм? Това е. Аз съм само святлива. На теб Ма си е мъчно. всъщност не е сигурен дали той е цвета. Така ли? А при тебе ти Добре. доста спокойно дори поведеш шоу по едно време. Благодарим на журито за Ирина или за Криско гласовете с лилава бюлетина на номер 17 404. Аплодисменти за Криско. Заповядай, Криско, на твоето Заповядай. място. Да го изправите с аплодисменти.